Божо, Най-после. забавих се малко. Уха, косата ти, като гнездо на горгутки. Доктор Пенк е създал нов супергерой. Даже по пътя насам се опита да ме изнасили. Тък му идвах насам и той ме подхвана от нишото и ме заведе на някаква странна оргия. Тогава се опита да ме изнасили. Да бе, ама му казах, че отивам до тоалетната и се измъкнах. Браво, мацка. Поне поеле го веднъж. Не, беше му много малък. Леле, много съм щастлив, Фатима. И знаеш ли, един път аз попаднах в такава ситуация и успях да се измъкна за жалост, обаче, понеже имаше и много мадами. Вдигам на здравите за оргите, в които не сме участвали. Ами да бе, Божо, дай да ударим по едно и майната им на тея оргии. За Божо. Човекът с най-големия чеп в този побъркан свят пълен с оргии. За мен, кучко. Фатима. Да, Ами ако ти кажеш, че си имам фетиши. Например да си режа ногтите на краката, докато ми го прелапват. Или да си бръсна газа, докато имам разстройство. А да не говорим за оралния секс. Обичам да ги лижа, докато има цикъл аз. о да. Аз в момента съм в цикъл, даже може да се почнем на маст. Ще те лижа като муха гумно. Ама те само плюят върху него. Това вече е чак извъртено. Плашиш ме нещо. Вижте му синьото плешиво теме. Кома пъча. Ама как е така? Не гледайте синия изрод. Пребаваме се часовника на превратите. Гледайте сега какво става. Палянка, мустакат ли станах? Айде, работи! Ще се лежим ли на масата? Педерас. Да не разбра да го вадя ли? Превратаджия. Ама то не трябваше така да става. Ах. Ама забравя ли какво се разбрахме? Да те лижа на маса, докато си в цикъл. О не, до тук ти беше син скъпаняк такъв превратаджия. Първо еба майката на господин Ланга, след това направи орги в целия град. И след това се опита да ме лижиш скъпаняк такъв. Толкова ли нямаше кой друг да чукаш? Защо мен? И си измисли всички тези странни фетиши. Чакай малко. Ама ти не си ги измислил. Помислил си, че ще ти лапам докато си режеш ногтите. Що не?